Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем Hello Neighbor и продължаваме! Така, преди обаче да започнем с каквото и да било, искам да благодаря на всички, които и дойдоха вчера и онзи ден в София, в Интер Експо Центъра, да се снима и да ви дам автографчета и невероятни фенартове, които ще видите съвсем скоро, когато обработя и влога. Надявам се до сряда да съм го... О! Съседа! Да, надявам се до сряда да съм го качил влога. А сега да влезем. Апа. Това, което разбрах. Трябва да събера три парчета. Опа. Опа. Трябва да събера три парчета от тортата. Защо така стана, бе? Това дали беше пълно? Трябва да събера три парчета от тортата. И да ги наредя там. Освен това, да сложа и чучела. И другото, последното, което беше е, че... Я да пробваме така нещо. Това не знах, че е възможно. Наистина. Не знах, че мога да го блъсна, защото... Я? Вау! Окей. Това е супер. Открих начин как да се... Е, сега тук си брал лайката. Какво трябва да я правя тази количка? Дължен ли съм да я бутам? А това е магазин! Ма, кълна се, нямах си на идея, че мога да вляза тук и какво е това място. Какво мога си пазарувам, така ли? Това е тази магазин! Това защо свети в червено? Ох, скарах се къл! Добре, мога ли да си купя нещо? What the fuck? Я? Окей. Защо някой седат в червено? А защо ме голи? Не! Пак! Дръч. Мале, ама ако ня отбутам до края. Осло, довече! Или не това пилишко? Уш. Не мога ли да губя? Помощ! Тия са червени, лоши и ме мразят. Пазарувайте си на спокойствие, пичове. А това е... А, добре, лепило. О, добре. Не! Не ги спирай лепилото! Добре, бе! Как да ги спратя, дяволи? Реално аз тук дойдох, значи мога и да се върна, предполагам. Но не! Това е тайно ниво и трябва да го мина. Така че ще отбутам своята количка. Искам... Да ви попитам в коментарите какво е това място и ако някой може да ми обясни. Бе, баси на хауните, бе! Алелеле! Чайте, искам да ги откарам нагоре. Да ги отмъкна нагоре и след това да си оправя моето нещо. Така. Тем! В какво се забърках, за бога? Никой не знае. Ах, ти откъде се появиха отпред? Ох, той е една количка тука. Ем! Добре, това няма ли просто изход? Длъжен ли съм да... Не. Къде е каста? Къде свършва? Окей. Окей. А, какво? Трябваше ли да падам? Ако съм с празна количка, не ме пускат? Така ли да разбирам? Ох, това е много тъпо ниво! Добре, дайте си отбутам количката, макар и само с една кофа. Но якото е, че като умра, количката си остава на същото място. Страх ме, че ще ме хванат. Газ. О, голяма паника! Защо ми трябваше да се качвам тук?
Хубаво, не знаех какво е. Трябваше да си остане в тайна. И сега какво купил съм това и? Uh-oh. Добре, аз оставам тук обаче. Брат. Брат, пусни ме. Моля те. Той май трябва да го разкарам от тука. О! Защо като клякам става такъв вижена? Брат, отвори ми вратата! Там има изход, но явно има някаква ловка тук. Трябва нещо да се направи. Проблема е, че не знам какво. И затова... Да, количката ми е върната. Затова просто ще се върна. Ох! Ху! А, добре. Да, тук съм си. Така. Разгърнахме тая стая. Много неочаквана беше. Така. Happy birthday to you. Трябва да подредя столчетата. Трябва да ми три чучела. Добре, горе да са подредени. Сега. Да видим къде ще ги открием. Да не би нещо от магазина да трябваше. То пък е един магазин. Имаше много неща да кажем. Добре, а... Таки търси, а? Тук, ако това... А! Горе трябва да е пушката. Добре. Тръгвам на експедиция. Търсене на парчета торта. Не може я сложа... Цветя вместо торта. Или пък трябваше от магазина да ги купя, а? Сега ще видим. Ще разгледаме. А тази пушка ми трябва. Не! Не! Уф, гадина такава. Тази пушка ми трябва за да отворя червения ключ. Така. Сега ще ме види, нали? Добре. Отивам нагоре. Отивам да... Той е тук обаче. Някъде. Отивам да си оправя онова с влакчето. Ще е доста важно. Горе да взема ония ключ. Така, той влака... Работи ли? Аз преди път май го активирах. Ми така като гледам, да, работи. Горе, както знаете, се намира зеления ключ. Тук имаме нищо интересно. Оп, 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 оп. Зеления ли беше или друг беше, не знам, все тая. Горе има ключ, това е важното. Тук какво имахме, я да видим. Давай да. Че забравих, аха. Да. Тук, за да замръзе тая вода, трябва да замръзя глобуса и да сложа на оная поставка. Хъф, да. И така. Глобуса, за да го замръзя. Ей! Брат, давай. Предлагай, чакай. Искам да скача. Чакай ме, чакай ме. Ще ме сгази. Ааа! Не, бута ме. Айде, къде паднах аз? Леле мале. Така. Ех, май го изпуснах сега. Да. Изпуснах го. Ами... Добре. За тази работа сега ще почакаме. Тук какво имаше? Аха, това е обратната врата. Тук. Партито. Ами, да изчакаме нашето влакче.
То пак защо изобщо има такова тук, като той не може скачи май? Прегази го, а така. Добре, сега трябва да броим 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Я да видим. Някъде до 8-9 трябваше да броим, за да стане на перфектното място. Ами, добре, мога да го пусна още мъничко, че така малко ме съмнява да стане. Значи пускам го за 1. Я да видим колко е мръднало. Надявам се да е точно, че ще е много кофти да не е. А, мисля, че е прекрасно, да. Така. Сега за по-пряко ще мина просто от тук, за да не се връщам назад. И да скачаме горе. Чайца, трябва да взема още нещо, за да мога да спра машината. Реално, какво да взема? Добре, да се надявам, че това купче ще ми свърши работа. След което просто се качвам. Ако някой не го е правил, ще му е трудно в начало. Опа. Това е проблем, но... Това ме видя. Добре, какво мой... Ау! Тук отзад има врата. Това не го знаех. Окей. Я да пробвам да се кача отгоре. Това трябва да има начин. Вау! Не знам обаче дали ще успея да се върна, ако падна там. Затова се притеснявам, че тия дървета трябва да ги разкарам по някакъв начин. Какво ли може да има там? Интересно. Добре, ще разберем скоро. Ни открихме тая мъдна... Не! Стига де! Оф, нещо не ми върви днес. Нещо не ми върви. Тръгнало е на зле. Като гледам се по-зле ще върви. И къде съм? Оф, шит, рили. Това реално мога да го отворя. То не ми трябва. Но, нека си седи така. Така на кефи. Оф, давайте сега. Откъде? От тук май по-бързо. Защото там правя цяло виколка. Але хоп! Трети и надявам се финален опит, защото не искам да се занимавам повече с глупости. Много е гадна тая тръба. Ако се пробвате, ще разберете. От началото е лесно качването, а после... Аха, готови сме. Така. Уоу! Уоу! Сериозно? Как да махна тия дървета? Хюстън! Имаме проблем! Вау! Тия доматки ми пречат! Брат, кой си съди домати на покрива на къщата? Стига! Добре, да няма ли някакъв... Няма ли някакъв по-ниско дърво да се кача на него? Е, това например. Това ми изглежда по-нисичко, я. Нали? Добричко. Добричко, смувате се. Ох, чак, аз не мога да скоча. О! Аз ви казах. Проблемът е, че не виждам нищо. Аха! Ооо, тая стълба... Да, разбрах. Не! Ааа, не! Фаак! Ти ебаваши ме! Ай, стига, бе! Днеска сериозно... Сериозно някой ме е проклел. Какво да кажа?
Дори това не уцелих. Добре, това поне го уцелих. Паднах възможно най... Не най-дема. Доста надолу паднах. Така. Леле, добър, че не ме хвана. Знаете ли какво? Първо ще отида сега за... Това другото, за стълбата. Реално оттам има път догоре. Щото... А, е тука беше, да. По тоя там път... Чай са, това ли беше тази стълба или не? Това е друга стълба. Ааа, каква е тази стълба, бе? Кружка. И? И? Тая кружка мисля, че знам за къде ми трябва, но май вече не ми трябва. А-ау. А-ау. Ето сега вече и... А! Не! Не! Прозорците са... Спри да ме връщаш, тъпа стълба такава! Прозорците! Те са заковани! Моля ти се, кажи ми, че мога да мина през тях. Моля ти се, кажи ми, че мога да мина през тях. Ох! Не! Защо? Аз съм жив затворник. Няма ли как да го пъгна? Можете. Можете поне този път. Ах, игра, игра, игра. Мразя те. Съседе. Брат, много ще ти се радвам, ако дойдеш. И да си махнеш тъпите домати. Еми... Не знам. In that moment I realized that I fucked up. Просто не мога да изляза тук. Играта ме надви. За пореден път. И да, ще се налага да и бия рестарт. Но естествено няма да го снимам сега. Защото мисля, че стана и клипът достатъчно дълъг. Опитвам се да го бъгна, обаче не става. И клипът стана достатъчно дълъг и ще ми отнеме време да стигна до там, дето бях стигнал. И тук трябва да махна доматите преди да вляза. А как ще ги махна? Не знам. Еми, пичове, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите преди коментар и да се абонирате. Ох, за моя канал. Здравейте всеки ден, освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите до описанието и увидите как те. Бай-бай!